Нямам приятели за дуо. За тази работа има опция да си направиш фил лобито, да ти влезе някой рандом брат и така ще намериш приятел. Или намери приятел, като влезеш в Discord сървъра ми, има линкчета в описанието. Ей сега, докато нищо не правиш, влез в Discord сървъра ми и си намери приятели. Там е пълно с хора, които нямат приятели. Може би, не знам. Може сега да не обидя някой. Не съм сигурен дали има хора, които нямат приятели в Discord сървъра ми, ама ти мой си намериш такива. Точно в моя Discord сървър. Или срещу това си намерите приятели. Discord сървърите са създадени не само за да ви помагаме с лейкове, да правим раздавания, ама и да си намирате приятели. За такива антисоциални като мене, Discord е място. Зато и сме... Нещо, ама аз провеждам цялото време в Discord седи и си лапя в сървъра с моите авери. Намерили сме се група антисоциални и сме станали социални.